Идва ред да покажем как се изпълнява упражнението хиперекстензия. Това упражнение натоварва задната част на краката, задните бедра, глутеуса, както и кръста. Според зависи как сме застанали, по този начин може да изместваме натоварването от една област или в друга. Първото нещо, което както винаги правим, наместваме си уреда. Тук се изнамества според височината. Общо всички уреди се наместват по този начин. Леко си го навдигаме, дърпаме. Тук е важно, не, по-ниско. Да се наместим височината, така че крайната точка на уреда да ни съвпада долу-горе около края на самите ни бедра, някъде около сухожилията, които се намират тук около тазобедрената става. Не трябва да е много нагоре, да се опира в крема, както и не трябва да е много надолу, да стърчим прекалено напред. Трябва да бъде точно където ни свършат бедрата. Образно казано, там е най-така удобната позиция. След което краката максимално назаде, пръстите на краката леко отворени навънка, както при упражнението клек. Пускаме си додолу, като при самото пускане не искаме да сме изгърбени, искаме да сме максимално колкото може по-изправени. Как се случва това? Когато се опитваме пак да изпъчим гърдите и да дръпнем раменете назад, може да се вземете тежест, която да прегърнете, можете и без. И от тук дигаме нагоре, като стягаме таза при самото движение. При изпълнение по този начин натоварваме повече гърба с изпънат. Натоварваме повече долната част на гърба с изпънат гръб. Това е движението. Като не се опитваме да правим хиперекстензия, нали, да огъваме кръста назаде. Идеята е тялото при вдигането да бъде в една линия с краката. Една линия. Пускаме си максимално надолу, за да разтегнем хубаво прешлените. И дигаме. Стягаме таза, задържаме една секунда и отпускаме пак. Така, ако искаме да натоварим повече задната част на краката, бедрата и дупе, тук леко вече се пригърбваме в раменете. Опитваме се не да сме изправени, изпъчени, ами да сме леко прегърбени. Раменете ги отпускаме напред. Чупка в гърба. Този начин на изпълнение е малко по-труден. Щупваме гърба и по същия начин дигаме, като тук искаме да, докато сме в по-ниската точка, докато сме в по-ниската позиция, да сме стегнали вече дупе, да сме стегнали таза. Хоп, хоп. С самото изправяне се опитваме да го стегнем колкото може по-рано. Ето го движението. Повтарям пак, това е за дупе и за задно бедро. Като тук пак задържаме една секунда и пускаме бавно. И след една такава серия ми трябват 5 минути да се възстановя.